Господин генерален секретар, какво очаквате от визитата си в София и как оценявате документа на българското правителство за засилен диалог с НАТО? Надявам се да имам възможност да разговарям с българските власти за техните очаквания по отношение на сигурността в Европа. Позволете ми да кажа, че оценяваме много високо документа, представен от вашата страна. Искаме да чуем и вашите желания по отношение на евроатлантическите институции. Вие сте част от програмата Партньорство за мир, един форум, който е тясно свързан с Съюза. Очаквам посещението си в София с надеждата, че ще е много ползотворно. Русия се противопоставя на разширяването на изток. Един от аргументите е, че то ще доведе до преразглеждане на някои споразумения за съкращаване на ядрените оръжия. Дебатите за ядерните оръжия на Съюза са абсолютно неуместни. Вие знаете, че НАТО няма никакви ядрени ракети на европейска територия. Следователно, тази наша позиция ще бъде запазена и след разширяването. Как мислите, възможно ли е Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа да стане опората на сигурността на континента? Според нас, сигурността и стабилността на континента трябва да се градят не само от НАТО, който е особено значим, но не единствен. Европейският съюз, Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, Западноевропейския съюз също трябва да имат своята роля. Според нас, никаква иерархия между тях не е приемлива. Не би било добро решение, ако едната, в случая Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, стане чадър за останалите. Мисля, че трябва да изградим такава защитна сигурност, в която всеки да знае своето място. Вярвате ли, че членството в НАТО означава сигурност на континента? НАТО е организация, която дава сигурност на членуващите в нея и желае да даде същото и на останалата част от Европа. Представете си Босна. НАТО пое отговорността за мира там, за изграждането на най-важното европейско обединение на мира, съществувало някога.